Когато изпомпвате силно замърсени води, най-важно е правилната връзка и защитата на помпата. Днес свързваме дренажна помпа за силно замърсени води G-Max Cut, модел с чугунено работно колело и стоманен нож, който надробява едрите отпадъци. Фабричният поплавък се грижи помпата да не работи на сухо и предпазва мотора. Започваме от изхода на помпата. Към накрайника с диаметър 63 мм свързваме смукателен маркуч Bullflex 10 SSZ. Избираме точно този модел, защото лесно засмуква тиня, кал и отпадни води. Той е свръхеластичен и остава гъвкав дори при температури до минус 40 градуса. След като сме осигурили надежно отвеждане на водата, идва ред на управлението. При големи обеми течност препоръчваме система с две помпи, свързани към защитно табло C1D2. То следи натоварването и спира помпата при задръстване, за да предпази нейния двигател. Освен това, управлява работата интелигентно. При ниски нива работи само едната помпа, а при по-сериозен приток автоматично включва и втората. Дори при дълги периоди без работа, таблото периодично стартира за няколко секунди помпите, за да предотврати блокиране. Финалната стъпка е контролът на нивото. За по-широки шахти използваме поплавъци, а за тесни и дълбоки пространства – сонди. Така помпите работят само когато е необходимо и остават защитени през цялото време. Ако имате въпроси или нужда от съдействие, нашия екип е винаги на разположение да ви помогне.